Какво става, маняци? Днеска ще покарам с една група 406 Riders. Един вид, всички, които имат мотори и живеят близко до път 406. Така се казва тая група. Намерих ги във Facebook. Видях, че днеска ще закриват летния сезон на моторите и ще правят излизане. Мисля, че ще са някъде около 15-20 мотора с мен. Може и повече да дойдат, не знам. И реших да покарам днеска с тях. Е така, да ги видим дали карат, какви мотори имат. Никой не познавам. Поканиха ме. Аз, разбира се, не отказах. Всеки един възможен ден, когато ми е свободен и нямам други планове, разбира се, че ще отида да покарам. Срещата ни е в един квартал Бектън, се казва. На 27 минути го дава от мястото, на което съм сега. Така че заредих гориво и потеглям натам. Повечето мислят, че пак са литовци, поляци. Може да има и някой друг англичанин. Няма как, без тях не може. И така. Всичко ми е тук. Заредих малко гориво, защото нямах. И доколкото знам, тая група не ходи надалече. Те бръмчат общо взето около Лондон или в него. И просто исках да имам гориво. Ако на мен ми стане скучно и примерно реша да се прибера да си покарам сам. Днеска бъслина, не трябва да има глоби. Така че тук ще съм. Аз можех да мина и по друг път, ама следвам навигацията. Не че ме бърка ако има трафик или не. И така, днеска времето не е много хубаво. 23-4 градуса. Приятно е за сега. Дано маниачетата, с които ще карам, да изглеждат готини. Ще ги видим. Които дойдат, които и да са, ще покарам малко с тях. Ако ми стане скучно, обръщам и се прибирам вкъщи. Може би трябва да почна да говоря повече във видеята, защото много малко говоря. Но някакси още ми е странно да говоря, когато няма никой. Не мога да свикна с това да говоря сам. И предположение, че няма обратна връзка, нали, някой нещо да ме пита, нали, примерно приятелката ми да е с мен на мотора, нещо да си говорим, така може да ми дадат доста готини идеи да си говорим за нещо. И след една минута трябва да съм при маняците, да видим. 1 часа трябваше да е срещата, в момента е 1 без 10. Малко съм подранил. Ще видим, ако не ме изкефят, се прибирам. Аз съм такъв, като не ме изкефи някой, се прибирам. No, it's okay. Събрахме се, маняци. No, don't worry, brother.
Събрахме се маняци. Това са моторите. По 24-25 човека сме, литовци, поляци, има украинци. Може да говорим на руски, може да говорим на английски. На какъвто език решат, ще говорим. Ето го и моя, най-красивия, поне за мен. Всякакви други мотори има, спортни, туристически, чопари. Ще покараме с манячетата. Надяваме се да се прекараме добре. Kawasaki 636, много красив мотор. GSX, много добре. Наистина много добре. Yamaha R7, много красив мотор. Не знам дали е надежден, но поне изглежда красив. И това е групата. 406 Riders. Надявам се да се прекараме добре. Гледайте, ако ви е интересно. Не знам дали дигат гуми, не знам дали правят бърнаут. Ще видим. Ако не, ако на мен ме е кеф, ще направя. И без това ще приключва сезона с моторите. Вече доста почва да захладнява. Така че, каквото стане. Закривам сезона, маняци. Може би ще е последното или предпоследното каране за тази година. Зимата аз не обичам да карам. Така че ще си карам колата. Потегляме, маняци. Първо ще минем през бензостанцията. Който не е заредил, да си зареди. Аз заредих, така че няма да зареждам. Направихме един бърз митинг. За сега групата ми строя доста добре. Обясниха, че който иска да прави тъпи работи, примерно да дига гуми или нещо да кара бързо, да мине пред групата, да не застрашава никой. Нали, всички знаем safety first. Безопасността е на първо място. Надявам се да си прекараме добре. За сега групата ми се строя доста читава. Аз нямам проблеми с това, някой ако иска да дига гуми или такива неща. Даже ще ми е забавно да караме бързо. Нали, разбира се, опасно е, но ще видим как ще е. Изчакваме се, това е добре. После се оправя бонето. Много гадно, като дишам и се прибира към носа ми. После го правя това боне. Даже сега ще го оправя. Тук ще изчакаме да заредят. Ще имам време да се оправя бонето.
отчаян каската, че един път ми се случи, тръгнах без да я закопчая и почти се изхлузи от главата ми, нищо не виждах, добре че карах бавно. Не карах много бавно ден, но късмет. Няма много мотори, повечето са направили като мен, заредили са си предварително. Доста голяма група. Радвам се, че успяха някак се да се организират хората, защото повечето хора не са организирани. Тук по принцип ето поредната бензостанция, където има опция да вкараш пари директно на екрана, примерно 10 или 15 паунда, и те ще пуснат гориво за 10 или 15 паунда без да влизаш в касата. Явно момчето не е знаел. Ще покарам днеска, ще видя дали ще ми хареса да карам с тази група и ако всичко е наред, може и да се включа към тяхния клуб. Ако не, ще скараме така, когато правят сбирки, които са открити за всички мотористи. В момента е открита сбирката. Атракция сме за хората като цяло, като съберем толкова мотори. Обичам тая миризма на бензин. Трябва да съм внимателен, защото не знам как карат. И така, сега ще покараме по 406 малко. Да, отпреди, разбира се, е водача на групата. Андрюс, мисля, че се казваше. Доста хора сме. Много добре. Така, кеф ма.
Чакаме водача. Война, то с много яко му патка мотора. Пък е с супер тъпо гърне. Black Widow, черна вдовица. Лидера на групата, водача, казва да вземем двете платна. И факт е да не пускаме други коли, за да няма пострадали. На мен лично това доста ми харесва. За в момента доста организирано. Объркам някой шофьор да отиде надясно, или те могат да объркат някой да дойде към мене и ще стане опасно. Така се сигнализира, като искаш да завиеш надясно. ЛК означава, че е 125 кубика. За в момента караме с ограниченията. Тук е 50 мили ограничението, което е добре. Така ще си покараме по 406. Приятно е. Трябваше да взема приятелката ми с мен. Спарали са дупито. Навлякал се саманяк. Honda CB650. Много исках да си взема такава, чисто нова,
но съм малко над 7000 паунда, което доста ми се струва. Нали, да дам за втора играчка. Предположение, че имам още една доста скъпа играчка. Направо много яко ми гръмна в лицето. Номера, разбирам го. Иска да го снимат камери. Изчакаме групата, че малко се отдалечихме. Не, ще почакаме малко. Принципно е по-безопасно, когато си в група, и да си карате в платното. Взема се цялото платно и това е. Не се прави като нас. Но аз обичам адреналина, манячета и те, така че явно ще е така. Айде, маняци! Трябваше в 80 да завали, не сега. Бах ти глупости. Ще е срам да мине. Не знам, ако трябва да пресече, как ще пресече. Пада ми батерията на GoPro-то. Малко ще я сменя.
маняци, нашата първа спирка е на един пъб, който се казва The George IV. Едната част от групата е тук, другата е там, аз съм там. Маняците ще хапнат бургери, ще пият бири, кой каквото му се пие. Останем още малко тук и аз може би ще се наложи да стръгна по-рано, защото го дадат да вали, пък не ми се кара в дъжд. Ето е моята каска. Казал съм чао на маняците. Някои от момчетата ще останат, аз ще тръгвам, защото искам да се прибирам при моята жена. Защото се обичам и искам да съм си при нея събота вечер. Не смятам да прикарвам с мъже вечерта. Вече почна се стъмнява, дават го и да вали. И ще се прибирам. Ще покарам още около час до вкъщи. За днеска влога мисля да приключва, маняци. Не ми се кара повече, искам да се прибирам при моята жена. Все пак е събота. Не смятам да събота да прекарвам с някакви маняци на пъб, да пием бири и да си говорим глупости. Предпочитам да си прекарам събота вечер с любимия човек. Не с тях. Дано да ви е харесало трипчето, трипчето, което направихме. Друг път ще покарам пак с тия маняци. Китайски. Бягайте, бягай, че за 5 секунди ми завира от 0 до 100 и направо ще ме изкъртя. Тека стане и на много ми завира, наистина. Както и да е, се направя, че нищо не е станало. Съм спокоен, нали така казват хората. Трябва да сме спокойни, не трябва агресия. Но как да не трябва, като има идиоти? Както и да е. Нека да отправя едно предизвикателство към малкото хора, които са гледали моите клипове. Кажете едно място, на което искате да отида, или на вас ви се ходи, но не сте ходили и искате да научите малко повече за самото място. Аз ще отида с приятелката. Дали с мотор или с кола, ще отидем до там. Ние също обичаме да посещаваме всякакъв тип дестинации, така че за нас също ще е удоволствие. Внимавам много с тия камери, че вече имам една глоба. Съм превишил с малко мили отгоре и ще ходя на опреснителен курс. Тук са такива законите. Това е първото ми нарушение за почти 9 години. Първото ми нарушение и ме пращат на опреснителен курс. Разбира се, този курс се заплаща. 89 паунда е курса. Може онлайн, може и на място. 89 паунда е към 200 лева български пари. Към 200 лева. Така че съвсем скоро ще ходя на такъв курс. Най-интересното е, че превишената скорост, за превишена скорост като ме фанаха, не е с мотора, ами е с колата. Но така е, всяко удоволствие, знаете, се заплаща. И тук приключва днескашния влог. Благодаря ви, че гледахте. Бъдете здрави. Чао и до скоро!